Крецата спи и Стилян става в 3:30. То стигаха, той го убил, брат. Вика, ще го сътресат, бе. Без всичко съм убил тук, съм оправил, брат, направо ти казвам, паднаха ми ръцете, докато правя всичко. I like to move it. I like to move it. I I like them big. I like them juicy. По? Всичко полил чисти. Да, бе, брат. Знаеш какъв беше катун? Да, помня. Аз отидох сутринта и ти баш когато дойдох с смешно, аз тогава се събудих, нали? И само влизам, човек, и само мога така, сигурно вече е мрак на чернодробната жлеза. Брат, от тази миризма просто... То мирише на водка, бе, брат, на водка, чиста водка. Брат, как в туалетната мирише на Узо, обясни ми. В туалетната на халата ми мирише на Узо, не знаете какво са правили. Направо ще ми пръскам в неките на тия колемени. Какъв е това, бе? Какъв е това, дет ме стреля, бе? Какъв е това Without mode? Песо! Какъв е това състои зелено-жълтото? В Discord тук някакъв да си го сложили. Какъв е това бенк? Бенк. Чакай, че не се сещам за какво се казваш. Кой бе? Бобито ли бе? Бобито е. Бобито ли, бе? Да, което ли Бобито? Кой мислиш, че? Аз мисля, че някакво такова. То ясно всички тук сте някакви малки такива зад компютъра с скри, разбери си ли? Тък, 24/7. Разбери си ли? Ще ме набиеш един... О, но! Аз съм full-time Оле, back. Бе, дрона, бро! Аз знаеш какво поех? Играх една игра, то ми се оправи и ма не ми се играе сега. Трябваше да си купя второ CPU. Джакал и долка бе. Махни се от тук, бе. Ето искам Lion Blitz, долка би, Джакал, ако може. Брат, аз цъкам малко Spider-Man Web of Shadows. Да, флекс. Замина. Знаеш какво? Някой играл ли е тук Assassin's Creed, освен Пешъл? Аз... Ама много так. Бар. Ваш на къде ме уби. Аз съм играл абсолютно всичките без тази новата. Да, екстеншън. Аз на PlayStation играх тази Odyssey, но се става, ама някой спозна. On stairs. Odyssey не съм играл още, Origin съм играл. Не ги разбирам. Аз съм още малко жителен, лиши. Нигър. Аз имам вече едно от паса и мога правя каквото си искам, разбираш, ще ви разваля живота. Не се смее, бе, ти знаеш какво ще направя, аз съм... До локърс дефюзър. Бабо. Виж колко барбоер има просто. Чак. Мамо, Сашо, виж аз какво виждам. Виж, Що ме лаги Spider-Man, бе, брат, тази игра от 2001, бе, що ме лаги, бе. При мен знаеш колко бързо го правеше. Виж какво държи просто. Ти си от тия бързичките, по-бързичките си, не си ли от тия,